Добре. Оле, тук се научи няма лост. Аз съм хафат. Сидна. Папа. Майка ми, баща ми можеха да се явят там. Ти храпта свалите чаквана. Европейското първенство по футбол. Можеха да свалят 7 шахте, а чесовите за атлетите. Сестра ми, която е сидна майка ми, можеше да се яви в как да го кажа, категория. Бягане 200 метра с трамвайна реса по дишница. Тя се опита на 1000, ма хванаха с допинг. Така, значи аз тук съм крак с водата сам. Нямам какво да кажа друго.